Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал. Днеска искам да ви представя две от моите трешотни рулетки, отверки, които притежавам. Значи, в предния видеоклип ви показах Хазет и Mega Pro Automotive R и една отверка, която е с сменяеми битови от Виха. Днеска ще поговорим за Ghidorah и Wera KK27 Ratcheting RA, или както е на български KK27RA. Ще ги измерим широчина на самата дръжка, ръкохватка, дължина на бит държателя и по-подробна информация за битовите. Значи едно уточнение да направя само. Предния път казах, че не знам кой модел е Хазет. Значи те са няколко модела, в зависимост от битовите, които са в бит сторича там. Значи 810R4 притежава тези битови. И тук така нагледно да ви ги покажа, няма ги изреждам. Тази отверка, която аз съм поръчал, е 810R-3. Тя е с тези битови. Нали? Разликата, мисля, че е, значи, дава ви един шестограм повече, махат една плоска отверка или минус. Тая е разликата между двата модела. Ето така изглежда отпред. Ghidorah е с модел 2169-012, като също упомена какви накрайници има. Нали? Тук нагледно смисъл ПЗ-ки, ПХ-ки, торксови и слотет такива, нали? Прави отверки. Тук отзаре са упоменати разновидностите им и долу пише Made in Словения. Wera, тук на самата кутия пише KK27RA, а на самата отверка пише съвсем друго нещо. 825/1 RA. Не знам защо така, ама така са решили, така са надковали. И тук отзаре пише, че не може да го използвате като кози крак или като нещо да блъскате с нея там. И какви са видовете на крайници вътре в самата отверка. Разликата между Хазет, Ghidorah и Wera е, че Wera се натиска един бутон тук отзаре, който пише прес и самата отверка се отваря. Но за разлика от Ghidorah и Хазет, тук има на границата между ръкохватката долу, където е механизма, и отварянето на бит държателя, има един остър ръб, който мен специално ми пречи, защото аз така обичам да държа отверките. Нали? А сега ми се налага да я държа или така, или тук горе да си слагам пръста, нали, палеца. Но, можело е да я поуправят малко. Специално този ръб и тук въобще не ми допада. Иначе, нали, 6 бита са вътре, хубава отверка е, не мога да кажа, не мога да си изкривя душата да кажа лоша е. Нали? Има си луфтовите,
И тук си има луфт, но като я затвориш, нали, с 3 позиции е, за разлика от Хазет и Гедоре и как да кажа, това е една от любимите отверки. Много ми харесва. Те са с стрелки и тук на Мега Прото е с кръгчи, а пък на Гедоре и на Хазет са с катинарчи. Тоест, че нали, демек се заключва. Значи, на Хазет, на Вера е близо 10 см, т.е. 9,10 см. 10 см е удължителя. На Гедоре също е 10 см. На Мега Про е 9 см. На Хазет също е 10 см. Нали, като Хазет може да се разглобява. Дебелината на ръкохватката. Значи при Вера в най-издадената част е 39 мм. Хазет вече отива на 41. Гедоре е малко по-компактна. Тя е на 38 мм. 38-39 мм. Мега Про тя е 37. Значи, това исках да натаком. Сега, същата цена като Хазет и Мега Про. 39 паунда и 54, 53 или 54 пенса. Значи, кутията е хубава, опаковката е хубава, вътре имате нали, този стикер, който почти във всеки продукт на Вера се поставя. Казвам почти, защото имам случаи, в които този стикер го е нямал. Не, че съм ги ползвал някъде, там се седат, където са си Tool Rebels. Нали, бунтовник с инструмент. Ето е Вера, ето го и Гедоре. Гедоре също с 12 бита. Вера е с 6 плюс 1 в бит държателя, магнитния бит държател, 7. Гедоре е с 13, ако броим този отпреде. Както Мега Про, както Хазет. Значи, Гедоре по същия начин като Хазет. Завъртате на дясно, върти надясно. Завъртате наляво, върти наляво. Мега Про, значи има средно положение, нали, заключено. Буташ напред, т.е. надясно. Обратното на Гедоре и на Хазет. Колко тежат? Сега ще вземем да ги изтеглим. Само да видя къде съм оставил кантарчето. Намеря го. Хазет с нейните 12, Гедоре с нейните 12 бита, 239 грама. Хазет с битовите, с които дойде, и
252 грама. Мегапро 262 грама. 261. Извинявам се. Вера, махаме го този накрайник, който съм сложил вътре. 213 грама. Тоест, Вера е най-лека от другите екземпляри, които имам. Само за сравнение, Виха с 12 бита, не е трещотна рулетка, отверка, извинявам се, 181 грама. Тези накрайници, които съм поставил по всички отверки, са на фирмата Fellow, немска фирма, PZ двойки. За импакт с торсион такова. Много съм доволен от тях. И не, че ги рекламирам нещо, защото никой не ме спонсорира. В смисъл, аз си купувам отверките, аз си купувам всичко. Битови и такива работи. Махаме го това. И миналия път казах, че жена ми подари за един мой рожден ден този комплект от торксови. Такива различни цветове по самото тяло на торксовите. Аз си купих такива 600 грами удължени пак на Вера, нали? Само че те са с топка отзаде, бал енд, само че не са с holding function, с тая, тук има едно като O-ring такова, гумено ли е, не го знам, няма значение. Пак са неръждавейка и наложи ми се тук на един обект да ползвам тези инчови такива. И понеже няма да ги ползвам сигурно, не знам, може би ще ги ползвам, ама по-нататъка с инчови на Вера, пак с такава функция Bauend. Какво да кажа друго? Хубава отверка. Стария модел е, новия модел са с пластмасов селектор тук. Но, хубава отверка, но това тук много ме притеснява. В смисъл, трябва да се уча да си държа пръста така. Иначе, 50 Нм издържа на натоварване. Забравих да спомена. Хазет и Гедоре са с 30 Нм. А Мегапро 25 Нм. Дължината на отверките, като цялостна дължина, нали, с ръкохватка и с цялата отверка. Значи Вера е, само да махна тези работи тук, да не пречат. Вера е 24 см с бита отпреде. Виха е 22 см и малко с бита. Гедоре и тя е 24 и малко. И предполагам, че и хазети тя ще е толкова, защото те са с горе-долу еднакви размери. Да, 24 и малко. Разликата между хазет и Гедоре е, че на Гедоре тук е скосен бутона и пише само прес, а пък на хазет е кръгло и пише пресен пул. И селектора е различен цвят. Значи тая е малко по-тъмно синя, али основната, тук е сиво, а тая е малко по-светло
сива, по-светло синя и с синх такова селектор. Тук въртите да сменяте посоките на движение. Това е за днеска, приятели. Благодаря ви. Харесвайте, подписвайте се. По-нататък ще има и други екземпляри. Чао за сега.